разные. Не родили мужики со своей породы, и что-то не успехали. Знаеш навигация, да ги имаш вижда каква бързина движи, колко е сато, пътеката. Така, нямаме пойма, ще се дешам. Този бъд. Може би рада те да дешам. Бреша, стегни из Бреша, и пиши на лампу. Yeah.
těho na sebe.